Това е изложба, която организираме във връзка с 40 годишнината на клуба по корабомоделизъм в Димитровград, който е създаден на 2 април 1984 година. И вече 40 години клуба, както съществува, в него се обучават дечица от 2-3 клас до 12 клас. Занятията са в детски младежки център. Моделите, които изработват, са най-малките, правят модели от картон, след това започват по-сложни модели. Тези модели тук вече са от големи момчета, 10, 11, 12 клас. Те са предназначени освен за изложба и за участие в друг един вид клас, радиоуправляеми модели. Организират се държавни първенства, организират се европейски, световни първенства и от нашия клуб във всички тези състезания винаги в националния отбор има включени деца от Димитровград. Имаме един световен шампион, един вице-световен шампион, шампион на шампионите имаме, държавни първенства. Вече 7-8 години нашите деца от Димитровград са титуляри навсякъде. На изложбата присъстват 57 модела, които са от 7 града в България: Димитровград, Харманли, Пазарджик, Средец, Каварна, Добрич и Разград. Всички тези модели са изработени от деца и затова целта на тази изложба беше да бъде само детска, тъй като нашия клуб се занимаваме само с деца. Журито пристига в петък. Те ще оценяват моделите съгласно правилника на Световната федерация по корабомоделизъм Навига. Има си точно определени критерии, за които се дават точки и максималният брой точки е 100. Оттам се разпределят и медалите, златен, сребърен, бронзов медал. Освен медалите ще има и грамоти. И аз съм предвидел и грамоти за големите момчета вече, които са мъже, които са минали през клуба. След тази изложба на 10 май започва първия кръг на държавното първенство в Русе. През май месец е детското състезание, втория кръг на държавното, трети кръг в Пазарджик през юли. През септември месец има европейско първенство в Бургас. И ако децата получат квоти, ще участват и на европейско първенство.